Търсим. Намираме. Така, първото стихотворение се казва Отплаване. Впрочем, много съм зле в това да си кръщавам нещата. Мразя ги всичките, как се казва. Просто не мога да измисля адекватни имена, може би трябва да ги оставя без имена, сега си го мисля, ще видим. Така, заспивам на работа. Клепачите ми тежат като уловни гюлета, бавно устремили се към морското дъно. Книгата ме унася, тъпят се листите. Следобеда се влачи парад от привидения и всичко се завърта, изтича между пръстите. Стаята ми бяга. Топлият бриз, изпълващ сетивата, изсмуква нежно фракталите мозък. Да си тук и да те няма. Да си ти, но да си много. Да летиш, без да помръдваш, като покойник, който още диша. Заспивам на работа. Очите ми сълзят, реки на моето преображение. Не знам кой съм и защо дишам. На границата между реалността и съня, хомогенните смеси се сливат в мистични скулптури. Поглеждам се в себе си, за да се родя отново. Вълните ме носят отвъд материята. И щом веднъж пристигна, ще се отделя от обвивката и ще се събудя завинаги.